Аз съм Outboy. Здравейте, YouTube, аз съм Outboy. Извинете. И това е моята кандидатура за Simple World. Simple World. Така. Първо казвам се Джорджо. Второ, на 12 години съм. 12 и половина. И трето, сега ще ви покажа моята постройка. И ето една къщичка построих. В чесовете няма нищо. Отзад съм сложил печки, не знам дали ще е хубаво. Така да ви покажа втория етаж. Ето. Както виждате. Тук легалца. Наредил съм честове и печки. Така, да ви покажа отвънка къщата как изглежда. Не ми отне много време. Малко. Пирамидка. Като нагоре, като пирамида е. Не знам дали ще ме приемете. Добре. Ами, това е моята кандидатура за Simple World. И аз бях Outboy. И само да си покажа новия скин. Так. И ето. Да. И... Опа, без искам да направих снимка. И дано да ме приемете. И чао!